Здравейте и честит 1 март! По БНТ 2 започва предаването «Знание БГ» от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Започна националното състезание по правопис на английски език. Деца четат стих на 21 езика, които се говорят в Пловдив. Природонаучният музей в Пловдив помага на учителите по биология. Зимна градина и зоокът в Пловдивско училище. В рубриката «Как да четем» представяме «Не всичко започва от теб» на Марк Уолин. Една седмица вече продължават училищните състезания, с които започва националното състезание по правопис на английски език Spelling Bee. Медиен партньор е Българската национална телевизия. Сега повече за състезанието ще разберем от Валя Завялова от Фондация Корпус за образование и развитие организатор и от Вергиния Стамбулийска, учител в основно училище Геомида в село Белозем, където вече се проведе училищното състезание. Здравейте! Здравейте! Припомнете първо каква е историята на това състезание. Въобще как се появява в България? Така, историята в Съединените американски щати, откъдето идва състезанието, е много дълга, почти 100 годишна. И в началото, 25-та година, когато се провежда първото такова състезание, със съвсем малък брой участници, никой не предполага, че то ще добие такава популярност в щатите. Извън щатите. И извън щатите, да. Всъщност в България през 2011 година две доброволки от Корпус на мира, тогава работещи като учителки по английски в български училища, решават, тъй като те и двете са участници в това състезание като ученички и знаят колко американските ученици го харесват, решават да предложат тази възможност и на българските ученици. И така през 2011 година те правят първото такова състезание в съвсем ограничен брой училища, там където преподават такива американски доброволци. И се оказва, че и на българските деца им харесва. И за тези 10, сега 11-та година провеждаме състезанието, хиляди български деца са се включили. Как се развива през годините интереса? Ами нараства със всяка изминала година, нараства броя на участниците. Сега тази година имаме малко по-малък брой участници, което е разбираемо поради всичките така предизвикателства, които имаше в българските училища. Не всички учители се пандемия, наеха. Пандемията, да, е причина. Пандемията е причина, но пак вече сме в края на училищните състезания, на седмицата на училищните състезания. Над 2000 деца от цяла България, от 165 училища. Как всъщност участва? Кой може да участва? Как дадено училище може да се присъедини към това състезание? Училището трябва да прояви инициатива, т.е. учителя по английски. Ето, това е основополагащо, предполагам, за всяко нещо. Така, и през октомври месец тече, целият октомври е процеса на регистрация. Т.е. училищата се свързват с нас, попълват един въпросник и казват, ние искаме да участваме. Критерии има ли някакви, които... Критерии няма, имаше възрастта, до 7-ми клас могат да са учениците за... Все пак е за тази прогимназиален основно етап на обучение състезанието. От миналата година решихме да опитаме и малките от начален курс да ги приобщим към идеята Spelling Bee. И вече втора година много успешно правим Spelling Bee Junior за ученици до четвърти клас, от втори до четвърти клас. Разликата е, че те имат по-малко думи да подготвят в сравнение с големите батковци и каки. Значи основното състезание, голямото състезание, там всички, които са проявили интерес да се готвят, получават един списък с 500 думи на английски, с различна трудност. Това трябва да подготвят. Да, и те го подготвят. Някои го подготвят много старателно и много добре, други решават, че последните там дни преди състезанието ще го прегледат. Хубавото на състезанието е, че те не само научават нови думи, техния правопис, защото е много важно да си грамотен и на английски, и на български, и на всички езици. Научават значението на тези думи, научават как се използва думата, но има и така редица меки умения, които развиват и което ние смятаме за изключително важно. Защото в процеса на тази подготовка 3 месеца те трябва да се научат на дисциплина, да си организират свободното време,
да си помагат, защото този отбор или може би кошер... трябва да могат да се презентират. Научават и как да се презентират нещо, така, на което ние не бяхме учени в училище. Да, да застанеш пред публика, да се презентираш. В Белозем как протече състезанието, разкажете сега. Ще бъде особено в основно училище, Гео Милев. Изключително вълнуващо. При нас целият този процес на подготовка е с много емоция. Още започнали, не започнали учебната година, децата питат дали вече сме регистрирани. Чакат с нетърпение списъка. Естествено, реагираме на време. С колегите, които работим, се стараем всяко дете да получи този списък. И по електронен път, и естествено на хартиен носител. Организираме си така дейностите, че да имаме време да се видим поне веднъж или два пъти в седмицата. За съжаление, тази година... Колко време всъщност трябва подготовката? Колко месеца? От началото на ноември ми изпращаме списъка. Ноември, декември, януари. Януари, той да. Той е такъв за всички училища, спрямо възрастовата група, да, предполагам. Да, нивото на английски. Да. Тази година, по-необичайна година, вече обяснихме защо. Да. Това обаче не беше проблем за нас. Дори и онлайн успяхме да... Ето, само да кажа на нашите зрители, че в момента виждаме кадри от състезанието в Белозем. Бяхме... Те всъщност излизат от нашия импровизиран кошер. Подготвяме се не само с самите думи, но както госпожа Завялова, много други умения и ценности се развиват у децата. Действително, между тях този дух на екип, на заедност го има и те стават приятели и в цялата тази подготовка сме заедно, дават идеи как да си украсим стаята. Имаме си една такава специално пригодена за състезанието. Миналата година дори я поедисваха, тази година я украсиха, направиха ме кошер. Импровизиран кошер, но за тях всъщност това беше една допълнителна емоция. Добре, в какво се затрудняват най-много децата? Кой ги затруднява най-много? Те са различни. На някои им е по-лесно да заучават думите, други влагат повече труд. Всеки има своя си начин. Може самото би, презентиране затруднява ли ги? На това учите ли ги? Естествено, може би едно от най-хубавите качества, може да които знаеш, се добиват. Няма да се представиш добре. Как? То естествено, то е че... разбира се. Разбира се и действително адреналинът е на макс. И то си им личи, те си жужат до последно. И наистина се усеща в цялостното им излъчване това, че се вълнуват, че има известно напрежение, но с колегите се стараем да направим всичко възможно, да им създадем една благоприятна атмосфера и те всъщност да повече да се забавляват и някак си да усетят вкуса от този труд, който са положили, защото аз не веднъж им казвам, че всъщност победата е още тогава, когато кажат да, аз ще участвам в състезанието. Естествено. Така че... Събират някакъв опит в крайна сметка. Да. Трупат опит. Много сериозен опит. И наистина, когато излязат с това, и особено когато минат първия кръг, добиват една такава увереност и толкова някак си порастват. И са готови за следващото предизвикателство. Да завършим с това. Утре, 2 март, приключват училищните състезания. Да. Много накратко, какво следва от тук нататък? Значи, училищният победител и неговия подгласник се класират за втория кръг на състезанието, който до сега се го наричахме регионално, сега може би пак ще бъде онлайн и ще видим как ще го организираме, но това е края на март месец. И от тези 10 регионални състезания, тримата най-добри се класират за финала в София, който провеждаме в края на април месец. Това са 30-те най-добри в спелуването за годината. Бе, благодаря много за този разговор и успех на състезанието. Продължаваме нататък. В мултикултурния Пловдив се говори на поне 21 езика. Това доказаха и показаха участниците в онлайн инициатива, която бе посветена в навечерието на Международния ден на майчиния език, 21 февруари. Събитието бе организирано от Българо-турския литературен клуб и клуба на консулите в Пловдив. Международният ден на майчиния език се отбелязва от 1999 година по инициатива на ЮНЕСКО. От 2002 година е признати от Организацията на Обединените нации.
Датата е избрана в памет на събитията от 21 февруари 1959 година, когато в Бака, столицата на Бангладеш, от полицейски куршуми са убити студенти, участвали в демонстрация за защита на родния си език – бенгалски, който младежите искали да бъде признат за официален език на страната. Всеки човек се гордее със своя език и култура. Нашите различия не са слабост, а богатство. Уча чужди езици не за да забравя собствения си. Просто минавам през чужди градини, за да набера цветя за майчиния ми език. Йохан Готфрид Хердер. Албер Камю, en parlant de l'amour, c'est le genre de maladie qui n'épargne ni les intelligents, ni les imbéciles. А това ще рече, че говорейки за любовта, това е от този вид болести, която не щади нито умните, нито глупавите. Съхраняването и развитието на майчините езици трябва да е сред съвременните мисии на обществото ни. В това вярват и всички 21 участници в инициативата, посветена на езиковото многообразие. Те рецитираха на своя майчин език мисъл на прочутия софийски мистик Юнус Емре с принципната си позиция да гледа на 72 народа с еднакво око и нравствените устои, с които изгражда хуманистичната си философия, се нарежда в редиците на поетите, надскочили своята епоха. Тази година се навършват и 700 години от смъртта на прочутия мислител. Това е причината ЮНЕСКО да посвети 2021 за година на Юнус Емре. Съм дошъл се разправа. Мое дело е любовта. Душата е дом за приятел. Дойдох души да градя. И знайте, че майченият език ни учи на смирение. Happy International Mother Tongue Day. Я не пришел для ссора, я пришел ради любви. Душа моя – убежище для друга. Мемире есте юбиля. Суфлето ли есте локуинца пентрум приетен? Оля! Feliz 21 de febrero, Día de Lengua Moderna. През 2021 година отбелязваме и друга важна годишнина, също 700 години, но от кончината на известния италиански писател Данте Алигери. Това вдъхнови почетния консул на Италия в Пловдив да го цитира на майчения си език. Del paradiso ci sono rimaste tre cose: le stelle, i fiori e i bambini. А на български го превеждам: от рая три неща са останали: звездите, цветята и децата. Феврари бе обявен за месец на децата в музеите в Пловдив. През уикендите четирите музея, Градската художествена галерия и Народна библиотека Иван Вазов имаха специални програми и инициативи, чрез които да покажат богатството на експозициите си. Как премина кампанията в регионалния природонаучен музей, ще ни разкаже Светлозара Казанджиева. От нея ще научим и за последната инициатива на музейните работници, която е в помощ на учителите по биология. Здравейте! Здравейте! Да започнем с последното всъщност инициативата. Кажете ни повече за нея. Как помага всъщност музея на учителите по биология? Всъщност тази инициатива започна още миналата година при първото затваряне на музея, когато всичко започна по един любителски начин, като инициатива на самия екип, тъй като бяхме затворени, нямахме връзка с посетителите и не желаехме да я загубваме. Затова тогава създадохме една рубрика «Кой живее в музея» с много кратки видеа, които представяха живите ни обитатели по време на храненето им. Това урядниците в музея правят, да, видеята, предполага. Ние сами поехме тази инициатива. И тъй като имаше много голям интерес, след това решихме да разширим и да обогатим тези видеа, като написахме един проект за Министерство на културата, те го одобриха и така започна инициативата «Училище в музея». До момента са издадени 6 урока, видеоуроци, на различни теми, които... Как избирате темите всъщност? Темите са малко или много свързани с учебния материал, който изучават децата в училище, но по никакъв начин не го повтарят, а по-скоро се опитваме да разнообразим тези теми, като им покажем примери от природата, с което всъщност разполагаме в музея. И смятаме, че това е основната функция на музея, да може да онагледи това, което децата учат като теория. Когато го видят на живо, по някакъв начин възприемат сега информацията кадро, много, тези много по-добре.
И затова решихме да създадем тези уроци всъщност. Какъв е достъпът до тях? Къде могат да бъдат намерени? Как могат да бъдат използвани? Те са безплатни, нали, за учителите по биология? Да, за всички. За всички. Абсолютно безплатни. Но къде са? Могат да бъдат намерени? Могат да бъдат намерени в YouTube канала на музея, Регионален природонаучен музей Пловдив, както и на Facebook страницата ни със същото име. Вече има доста голям интерес. Така му щях да попитам, има ли някаква обратна връзка от учителите по биология? Връщате ви информация, харесват ли филмите, използват ли ги? Да, много ги харесват. И всъщност това, което ни направи впечатление, е, че вече започнаха да искат уроци по поръчка, които да бъдат изработвани специално за техни часове, да се включваме на живо при тях и да покриваме теми, които явно не сме се досетили, че ще бъдат актуални. Вече директно в техните учебни часове. Също така от едно от най-големите издателства на учебници в България се свързаха с нас и помолиха да използват нашите уроци като онлайн ресурс на техния сайт, който да бъде достъпен за учителите и учениците. Всъщност развивате музея като образователна среда, така да разберем както се случва в цяла Европа в музеите и галериите. Да. Нали точно така? Идват ли при вас учители по биология с класове да провеждат уроци, например? Сътрудничате ли им в тази посока? Да, всъщност идват при нас. Най-интересното е, че не е само по биология. Доста често идват по рисуване, за да рисуват някои от нашите експонати. Това е нещо, което се случва от години в музея, но новото е, че за пръв път реално изработваме такива виртуални ресурси, които са налични за интернет потребителите. А как вие, вашите колеги, всъщност приехте инициативата и идеята на заместник кмета по култура Пламен Панов в месец февруари да бъде месец на децата в музеите на Пловдив? Чудесна инициатива. Искрено я подкрепяме и всъщност благодарение на тази инициатива през месец февруари нашата посещаемост се вдигна многократно. Голям интерес, така ли? Огромен интерес. Особено към космическия уикенд, когато не успяхме да поемем дори всички желащи за прожекции в планетариума. Огромен интерес имаше и през трите уикенда на месеца, които организирахме тематични събития. Кои бяха експозициите, които представихте? Имахме уикенд, който беше специално за минералите. Космически уикенд, както и пеперуден уикенд, който беше специално за пеперудите. Имахте и за морските обитатели, подарявахте на децата за билтакула. Ако не ме лъжи паметта. Също имаше прекрасен такъв уикенд. Да, точно така. Стараем се да имаме различни теми, които да привличат повече и повече посетители. Има и редовни, които всъщност посещават всички мероприятия, които организираме. Смятаме и за в бъдеще да продължим. Така му ще я да попитам, ако ще продължите ли тази инициатива и за бъдеще, подобни такива уикенди, видеоуроци да правите? Да, всъщност все още предстоят два видеоурока да излязат от първия сезон, както сме го нарекли на училище в музея, но се надяваме, че инициативата няма да спре до тук и ще продължим с още нови интересни теми, както и тематичните уикенди през месец март също възнамеряваме да продължим. Благодаря ви много и успех. Разбрахме как Природонаучният музей помага на учителите по биология. В следващите минути пък ще разберем как инициативността на един учител прави уроците по-занимателни. Зимна градина и зоокът помагат в обучението по природни науки в Пловдивското училище Пейо Яворов. В оранжерията се отглеждат над 80 вида растения, а сред обитателите в зоокът са гущери, гризачи и пойни птици. Зимната градина в училището е част от Център по природни науки, към който са създадени кабинет и лаборатория. Инициативата е на преподавателя по биология Танчо Агушев. Оттам тръгва искрата. Идеята е наистина да запазим тези деца да продължат да учат в нашето училище. Ние имаме традиция в биологичните паралелки. Растенията и животните в зимната градина са дарени от хора от цялата страна, от институции и зоомагазини. За тях се грижат преподавателя по биология и неговите ученици, които всеки ден получават нови знания. При някои растения, при ниски температури им променят цветовете. Например, при висока температура цвета им става по-светличък, а при по-ниска температура им става по-тъмен. В зимната градина ръсат лимон, банан, авокадо, различни видове алое, дафиново дърво. Това, което е друго като екзотика, са хищни растения, които много трудно се отглеждат, много трудно се намират, но отново не са дарени. Животните в зоокъта също се нуждаят от постоянни грижи.
Морското свинче е много сладко и повече грижи полагаме на него, защото почистваме му място, където живее, храним го, сменяме водата. Имаме лабораторни пухове с рядка генна мутация, която се изучава в 10-ти клас, и пойни птици, канарчета, които също ни подарък, и най-малката фазанова птица, това са китайските пътпадъци. Центъра по природни науки продължава да се обогатява с изграждането на градина в двора на училището. Едно образование, за да бъде ефективно, то трябва да въплати в себе си най-малко два аспекта, и те са именно теория и практика. Да, теорията е ясна, но има момент, в който децата трябва да бъдат изложени пред практическата дейност на това, което учат. Според учениците, практиката им дава и повече знания. Да, много повече, защото просто ги виждам на живо и става по-интересно. Има растения, животни, малко разнообразие в училището и грижим се понякога за тях. По-добре е да имаме такъв център, който можем да видим нещата с очите си, отколкото в интернет. Учениците продължават да се грижат за растенията и животните, дори и когато са в период на онлайн обучение. В рубриката «Как да четем» гостува професор Инна Пелева. Здравейте! Здравейте! Избрахте за днес научна психология. С какво ви привлече тази книга? С какво Марк ви изненада? Марк Уолин, не всичко започва от теб. Да. Марк Уолин е психотерапевт, специалист по наследствена травма, лектор, автор на подобни текстове. Неговата теза е, че травма, преживяна от някаква общност, в края на краищата отзвучава в поколения, които не са имали автентичен сблъсък с трагедията. Например, наследниците на хора, преживели Холокост или арменския геноцид, или гладомора в Украина, или югославските войни, или ужасите в Руанда, или това, което червените кхмери причиняват на сънародниците си в Камбоджа, та наследниците на тези хора, е много вероятно да развият симптоми на страдание, психично, душевно страдание, които симптоми по алегоричен начин помнят травмата. Доста безсърчително звучи това, доста, което казвате. Доста страховито. Освен това, същото се разиграва според Уолин в малката общност на семейството. Тоест, ако се е случило някъде назад в поколенията и дори не само по права линия, голямо нещастие, включително ако някой от семейството е причинил зло на друг човек, това може да се окаже бележещо съдбата на наследник, който няма идея какво точно е станало. Бъдещото поколение плаща за греха на миналото поколение. Изумителното е точно това, че зад подобна концепция, значи Уолин прави подобен ход, провиждаме едно знание, което сме смятали за неистинно, за суеверие. До сега беше тази литературно знание това. В литературата могат много примери да бъдат дадени. За призраците, които се завръщат и следващи генерации плащат за стореното. Това ни се е виждало винаги далеч от материалистката ни нагласа за възприемане на света. Това е научна концепция. Все пак да кажем нещо. Той не е пионер в тази област отгоре на всичко. Това, ако и така да пише в някои от биографичните справки, да припомним Ан Анслен Шутценбергер, книгата и Синдрома на предците от 1988 и дори излязла на български през 2014. Не, че е споменавана от американския си колега, но заедно с това сигурно би трябвало да имаме дистанция, резерви. Аз си признавам, че не мога да повярвам, че ако някой има тежък проблем с майка си, би могъл да го разреши визуализирайки я, представяйки си я като малко тъжно момиченце. Странно звучи. Да, също не мога да повярвам, че ако размотая кълбо прежда край себе си, направя кръг и кажа, това е моя територия, агресивното минало ще ме остави на мира. Но какво е полезното в този текст? Той би могъл да ни помогне да си създадем специфична култура на авторефлексията. Едно по-внимателно гледане на собствената родова история, една здравословна корекция на крайния индивидуализъм, който вярва, че сме абсолютни автори на собствената си съдба. Не всичко започва от теб, по принцип е хубав слоган.
Да, точно така. Включително съвсем практически указания. Хубаво би било хората да си дават сметка, че ако семейството се раздели, родителската двойка се разпадне, този при когото детето остане, няма защо да му обяснява колко лош е другия родител, защото вероятността детето да развие точно чертите на другия родител, на охулвания родител, е много голяма. Това са импулси на лоялността, за които не си даваме сметка, но които работят твърде често. Да. А как гледате на тезата на Лолин, че езика има могъща лечебна сила и че понякога, даже в повечето случаи според него, думите, които използваме, издават травмата, която сме преживели или нашия родственик е преживял? Точно така. Понеже съм човек на думите, вярвам в това, за разлика от някакви неща, в които не мога да повярвам. Вярвам, че езика казва повече, отколкото си даваме сметка, че казваме. Че езика знае неща за нас, които съзнанието ни не успява да долови, не успява да хване. И това също е една от добрите страни на книгата. Тя ни учи как да чуваме по-внимателно и самите себе си, и хората край нас. Защото понякога те, оплаквайки се, да кажем, споделяйки болка, чувство за дискомфорт, използват фрази, които всъщност звучат странно. И анализа на тези фрази може да ни доведе до онова скрито, което търси изява, да, и търси лечение. Добре, благодаря ви много. Отново интересна книга представихте. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.